винаги се разглежда в светлината на първичната теоретична концепция за единството на психичното и соматичното, както в генезиса и проявите на телесните и душевните страдания, така и в системата на терапевтичните въздействия. Благодарим на доцент доктор Ивайло Петров за посрещното излагане. Ние одиме понатаму по програмата. Ја повикувам Алана Тргован, Република Хрватска, облици на воспитување, образование и рехабилитација на лицата со церебрална парализа во Хрватска. Добар дан. Особи со церебрална парализа во Хрватској вклучуju се во програме образовanja, odgoja i rehabilitacije u najranije životne dobi. Broj djece oboljelih cerebralnom paralizom u Hrvatskoj je oko 13.500 i u porastu je. Djeca s cerebralnom paralizom bez izrazitih teškoća u razvoju uključuju se u ustanove. Ја повикувам Билјана Брзева од Република Бугарија да настапи со темата логопедска работа и детска церебрална парализа. Детската церебрална парализа е заболяване на централната нервна система, водещо поражение на двигателната, рече двигателната зона и подходящите пътища в системата на главния мозък. Причина за това нарушение могат да бъдат инфекции или вирусни заболявания, интоксикации или травми по време на бременността, несъвместимост между кръвта на майката и лабораторията, както и генетична предрасположеност. Като етиологични фактори могат да се считат и недоносимостта или преносимостта на плода, но ще е разбираема за около. Трета степен вече е разбираема само за близките на болните и четвърта степен е отсъствие на речта или наличие на непонятна дори за истите речи. Един от видовете нарушение на речта може да бъде изоставането в развитието на речта или така наречените задръжки за живото развитие при детска церебрална парализа. То може да се дължи на ограничения обем знания и представи за окружаващия свят. Недостатъчно развитие. По темата ја молам Емилија Поповска од Република Македонија за настап со тема церебрална парализа. Монопареза, хемипареза, парапареза, трипареза, квадрипареза, атексия, ататозно движение и гипертонезия. Психичното състояние на церебрално увреденото дете почти във всички случаи остава нормално. Разнообразните нарушения на двигателните функции не са самостоятелно изолирани от общото развитие на детето. Именно развитието на двигателните реакции дава възможност за пълноценна психична дейност. В случая, поради затруднени движения, намаленият контакт с околната действителност води до понижена познавателна дейност. Възприятията са ограничени и неточни, трудно се формират представите за време, място, пространство, беден, ограничен в някои случаи крайно недостатъчен на сензорният опит. Установява се, че понякога това е резултат от нарушение на анализаторите, глупота, тежък асигматизъм, намалено зрение, слабо възприемане на тактилни дразнители. При всички изследвани лица се отчита брадофрения, забавен темп на протичане на психичната дейност. Нарушенията на висшите психични функции имат разнообразен характер и се определят в зависимост от това, кое е полукълбо на главния мозък е увредено. Паметта на децата с церебрална парализа е с ограничено време. Трудно помнят, логичната памет е слаба, мисленето протича бавно ръка, състои се поглаждания, пощипвания, потупвания. При релаксиращия масаж преобладават поглажданията и меките движения, а при тонизиращия по-резките и интензивни движения.
При наличие на хиперкинезии, енергичният масаж е опасен. Той може да доведе до засилването им. Правилно е масажът да започне от шийно-гръдната област и да премине към лицето. Последователно се масажират бузи, устни, горната повърхност на езика, метод лице, като се акцентира върху участъка, който в най-голяма степен е поразен. Някои автори препоръчват за намаляване на спастичността да се използват купчета лесно. Процедурата се третира 4 пъти по 10 секунди, като между всяка се изчаква възстановяването на нормалната телесна температура. При криоаппликацията няма противопоказания. Ползва се негови движения, като основата преминаване към гимнастиката на артикулационната област. Такива са движенията при изразяване, кашляне и кихане. Преди сърцевите са затруднени от смирката, дъвченето, гълженето, смученето, поради което лицензрите в този етап трябва да се опитат да се реализира. Нужно е вниманието да се привлече към движението, т.е. след като няколко повторения се прави опит за възпроизвеждане на... Това се теми по избор, който ни сместил организатора на семинар от дискусия, предвидена като каква програмата на края на цялото излагане. Имам чест да го поканам доцент доктор Стане Кошир от Република Словенија, кој што ќе ни зборува за допирани промени во грижата за децата со разумни нарушувања. Зvolite, професор. Mi je žao što nisam došao nekim istraživačkim ili eksperimentalnim radom, ali pošto smo mi na bivšim prostorima Jugoslavije svi imali barem sistemski jednaku školu, osnovnu i vrtiće i srednju školu, iste slične zavode, posebne škole, tak, ja sam mislio da će biti interesantno da vam nešto rečem šta smo u tim 10-godišnjim razdoblju napravili, kuda idemo i verovatno da idemo dosta sličnim putem. Ja mi molim ako može prvi slajd se da. Mi smo spretnosti i sposobnosti učenika provjeravaju sa nekim standardizovanim ili objektivizovanim testovima koji su uvijek da možeš proći od prvog trogodišnjeg perioda na drugi trogodišnji period, od drugog na treći i dalje u neku srednju školu. To znači, promjene su velike u normalnoj školi. Često je najavam docent dr. Ljudmila Kuznecova od Ruskата федерација, која ќе зборува за значењето на специјалната психологија за реализацијата на корекционо-образовните задачи, општото и специјалното образование. Dear colleagues, Dr. Vanya Makanova pleasure agreed to translate my report from Russian into Macedonian. Bulgarian. So I will be speak in Russian and use transparencies in English. There will be translation in English.